С награждаване на военнослужещи и цивилни служители бяха отбелязани 138 години от създаването на Висшото военноморско училище Никола Йонков Вапцаров във Варна. Празникът на морската алма-матер започна с посрещане на бойните знамена в присъствието на официални лица и хора, тясно свързани с морското дело, както и полагането на цветя пред барелефите на алеята на преподавателите. Началникът на морското училище флотен адмирал Боян Медникаров уточни, че по времето, когато учебното заведение е създавано, грамотността на населението е била едва 10% и държавата полага всички необходими грижи, за да се поставят основите на българското образование, включително и на морското. Към наши дни военноморското училище е място, средище на кадри, подготвени за морската индустрия с изключителна квалификация. С всяка година интересът към морската алма-матер расте. В този момент имаме над повече от 100 кандидата над миналогодишната ни селекция. Порядъка на около 560 човека ще бъдат приети като студенти. Нямаме още официалните данни, но по всяка вероятност ще ни бъде поръчено подготовката на 52 нови курсанти, 20 за военноморските сили, 20 за нуждите на военно-медицинска академия и 12 курсанти по една нова специализация, която се нарича кибероперации. Чрез нея ще се подготвят киберспециалисти за всичките видове въоръжени сили, за цялата система на Министерството на отбраната. Към Висшето военноморско училище интерес имат и чуждестранни курсанти, като до този момент техният брой е над 400. По данни на ръководството, в последните години са разработени и въведени в учебният процес нови учебни планове за подготовка в специалност кибероперации и новата специализация медицинско осигуряване на военноморските сили. Новата специалност военен лекар вече предизвиква международен интерес, коментира още началникът на морското училище. Разбира се, всички други специалности продължават да се развиват. В момента уточняваме съвместно с партниращи университети, най-вече с Варненски свободен университет, създаването на нови магистърски програми, в това число и в областта на кибероперации, в областта на сигурността. Аз също така искам да споделя с вас, че училището е водещ партньор по проект за създаване на център за компетентност. Нови кабинети, част от програмата по реновиране, бяха открити след официалната церемония. Кабинетите са по математика и физика, които са задължителни предмети за обучаващите се във военноморското училище във Варна.